Затегнете коланите. Гледате истинските Шумникови. Следва по Никелодиан. Следващата седмица Шумникови имат големи планове, но както винаги всичко се обърква. Фокусите на Линкълн са пълен провал. Апартаментът на Лори е превзет. А балът на Лени – пълна катастрофа. От щури игри до неочаквани гости. Изненадите нямат край. Не пропускайте новия сезон на Къщата на Шумникови. Следващата седмица от понеделник до петък от 18 часа по Никелодиан. Когато най-добрият ви приятел е извънземно, животът ви става извънземен. Харесайте, абонирайте се и станете почитател. На Зоки на планетата на Руби. Всеки ден по Никелодиан. А сега рекламна пауза по Никелодиан. Това беше рекламната пауза по Никелодиан. Хайде! Време е за снимка!